ще играм на игра. Много яка. Да знаете какъв кеф е. Нарве. И то с мини ванчи. Горе са парите. Гледай се как ще ми свърчи капак. Виждате? И дори един труп влезе при мен. Дум. И капака право върху мен. Видя? Оп. 3000, вау! И са пресогните хора. Май събира повече. Мли! Разбих. И край. Да. 8000 парички и мога да си купа нещо ново, пичове. И познаете какво е то? Моторчето. Разбира се, как без мотор. Малък, ама гледайте сега как води. Не, с мотор хич не е я. Видите защо? От начало. На който му хареса повече с мини ванчето, да даде палец нагоре, моля това видео да спечели 20, най-много 20 палеца нагоре, защото баба ми го пожела, каза да мога да получиш на едно клипче 20 палеца нагоре. Аз викам, ми ще видим. Ако тези, които са се абонирали, които ме гледат, не дадат толкова, ще много добре. Тъй, че ако искате, аз просто казвам, че баба ми иска да види, че все пак тя знае, че съм ютубър и иска да види, че един ютубър, те малките, разбирате, не? Вземам 25 абоната. Не абоната, а палеца нагоре. И аз си казах, ми ще се постарая и тя ми добре. И баща ми го иска. Чакаме да заспим и да му думнем един. То дори се закачи. Бати гледи. Мале, той яко се е бил. Жинк. Ей, да се беше влязал в някой. Да. Вдигни бе. Не може ли шофира? Оу. Който не иска да е там, да напише долу. В описанието. Долу в описанието ще има името на тази игра, който иска се изтегли. Вау! Виждате ли? То как се закачи? Слезе. Мале! I am the one 5000. При всяко даване и то фърчат като... Да не говоря. Дум. Пинг. Забавяте ми скоростта, бе. И още не ми е литнал капака. Не. Джинг. Штруинг. И ми пречи да гледам. Това е яко. Сега вече не. Аз вече примерно ще съм пострадал и не гледам къде карам, гледайте. Дай му. Штруинг. Мале, то по гумите. Това другия. Дум. Ей, това беше видео. 8000 пачки. Продължаваме. Знам, че едно и също ниво, но това е лошото на тази игра. Иначе дайте палец нагоре, ако ви харесва. И долу в линка на описанието ще има и описанието на самата игра. И ще ми се бъгне. Гличва, както виждате, но за някой телефон. Гледай, не мога потръгне ванчето. Мале, гумата му погледнат. Как се котвишка. Така, Штроинг, Титаник. Капака ми не е литнал. Това е велико. И още ми е... не! Добре. Абе. Бати трупа. Сега ще вижте. Без никаква милост.
И сега време с ония с тухлите. Штроинг! Капаче, не! Мислиш, че ще присъстваш. Заради теб ще му отмъста Штруф. Литваме. Ту, нахални хора, бе. Видяхте ли го то как най-накрая сигурно си е казал, я да скачам, тук няма шофирам с тези идиоти. Мале. Ага, 25 ще събирам аз. Мечтая си някой друг живот. Само давам газ. Така, внимателно, ние сме внимателни шофьори. Пишат ми. Пишат ми почти, да. Алекс ми пише, приятел. Сега ще се върнем. Хора, трябва да приключвам с това видео. Нещо ми се глична. Дано ви харесало. Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми.